Здравейте, приятели! Аз съм Райс, а вие сте с нашия BookTube канал Четат ли двама? След като отминаха всички тези прекрасни празници, като панаира на книгата, Коледа, именни дни и общо заето всичко, което може да доведе до получаване на подаръци, скобички книги, смело мога да кажа, че нашата купчинка за прочитане се оголеми доста завидно и аз съм много щастлива, защото на панера на книгата успяхме да си закупим едно издание, което според мен лично е колекционерско и днес ще ви говоря за него. Станало ви е ясно, че ще ви говоря за детски и домашни приказки на братя Грим. Издателството е Deja Book, а цената на книгата е 27,90 лева. Предполагам, че ако участвате в някоя от групите Какво четеш, Отнесени от книгите, всички букблогъри на едно място, тези подобните книжни групи, които съществуват, няма как да не сте разбрали за това невероятно издание, което Христо Блажев и Благой Иванов подготвиха, може би, повече от година. Но ако не сте чули, изгледайте видеото до край, абсолютно съм сигурна, че ще искате да имате тази книга в колекцията си. Както казах, за мен това е колекционерско издание, защото това е за първи път сборника с оригиналните приказки на братя Грим, както те са ги написали, без да бъдат преработвани в годините и в вековете. Това е за първи път преведено, смело мога да кажа, изключително добре. Книгата е около 800 страници, само ще погледна, за да бъда сигурна. 828 страници, твърди корици, както Алекс обича да прави ето така. Аз прочетох по-голяма част от приказките, които са вътре, просто за познатите ми заглавия. Говорим за Рапунцел, за Пепеляшка, Червената шапчица. Има още много, които в момента няма нужда да ви изреждам. Само да кажа, че тук са 156 приказки, сега току-що ги изборих, тъй като не бях обръщала внимание, които са разделени в два тома. Но искам само да кажа, че това издание не е само за приказките. Да, основната водещата линия са оригиналните приказки, но искам да обърна аз лично като читател много повече внимание на самата изработка на книгата, защото това е нещо, което я прави за мен изключително ценна. Казах ви, че изданието е с твърди корици. Искам да кажа, че е илюстровано в почти цялата книга, много често на почти всяка една приказка има. Мисля, че са оригинални илюстрациите. Извинявам се, ако подвеждам някого, но така запомня. Ето, нали, започва се, всъщност това е в форзац, мисля, че се казваше, жабката и мишката. Ето, ще ви покажа няколко от илюстрациите, надявам се се вижда добре. Много от приказките, между другото, аз не ги бях чувала, така че не мога да ви кажа със сигурност коя илюстрация на коя приказка отговаря, защото имам много приказки, които са отбелязани със звездичка, че не са издавани или по някакъв начин са променени. Много, много качествено е направено изданието. Другото нещо, на което аз лично обърнах много голямо внимание, се зарадвах, че го има, защото, само сега ще ви покажа, в самото съдържание, което е може би 5 страници, самото съдържание, ето, е показано. Има приказка за двама брати, живели един живот. Бележка за превода и изданието. Тази бележка е около 5 страници, защото, повярвайте ми, това са приказки от немски. Не знам Слави Ганев колко време е от него, за да я преведе. Не знам Ива Колева колко време е от него, за да я редактира. Но тези хора, просто искам да им кажа едно огромно благодаря, защото наистина са свършили страхотна работа. Има предговор, между другото, значението на детските приказки. Вече тук идва самото съдържание на детските приказки, които, между другото, са изключително много, както ви казах, така доста завидно количество са. Искам само да ви покажа още нещо. Допълнението, след като приключат всички други приказки, е за детските вярвания, бележки към том първи и бележки към том втори. Приложения. Искам да ви кажа, че това е направена книга по учебник. Тъй като една моя преподавателка в университета, доцент доктор Милена Цветкова, е изключително педантичен човек и ни е учила до последната запетайка как се изработва курсова дипломна работа и като цяло как се прави една книга. Много от нещата на мен ми останаха забити и така отбелязани от вътрешната страна на клепачите. И за това ви обръщам толкова голямо внимание на абсолютно всеки един детайл в тази книга, защото, повярвайте ми, много е трудно да се направи по този начин. И колкото повече хора оценят труда, който се е свършил този малък екип на Deja Book, мисля, че толкова по-хубаво би било.
Не знам колко от вас са си купили книгата. Аз лично съветвам да си заделите парички, да искате подарък от някого или да намерите начин да си я купите. Няма да съжалявате. Приказките вътре са по-кратички, не са много дълги, четат се много леко и доста от тях ме хвърлиха така, както е приказката в джаза, защото не очаквах да са толкова брутални. Може би. Няма да ви развалям удоволствието, но доста от приказките, с които сме отраснали, изобщо не са такива, каквито сте очаквали, че могат да бъдат. С две думи, наистина това е издание, което си заслужава да бъде във вашата библиотека. И го казвам, защото от съвсем скоро мога да кажа, че ценя такива копия и колекционерски книги. Трудът, който са хвърлили абсолютно целият екип, е невероятен. И надявам се, съм успяла да го оценя по някакъв начин. Обичам книгите на Deja Book, защото те се стараят винаги да бъдат много красиви, винаги да са с твърди корици. Мисля, че до момента винаги Слави Ганев е превеждал техните книги и аз много се радвам, защото този човек е изключително обстоятелствен. За всяко нещо има бележка под линия и това помага страшно много, за да се ориентира един читател в атмосферата. Защото, нека си признаем, не винаги знаеш какво се е случило през 18 век, примерно монахът, мисля, че 17-18 век се развива действието, или за Дракула, или пък тук. Аз не съм запозната с Германия, за братя Грим съм чела като дете, така че реално погледнато, благодаря ви. Според мен това е една страхотна книга. Надявам се повече от вас да си я купят и да я се насладят. И така, приятели, това беше моето мнение, малко хаотично, за което се извинявам, но ме прекъсваха около 3-4 пъти, докато снимах видеото, така че доста често си губех нишката на мисълта. Надявам се това видео да ви е харесало, надявам се по някакъв начин да съм ви убедила да си купите книгата, защото това е една от малкото книги, за които искрено така моля хората да си я купят, защото наистина си заслужава. Благодаря ви още веднъж, че бяхте с мен и с нашия BookTube канал Четат ли двама. Аз съм Райс, четете и вие, защото четем и ние. Чао!